Трябва да мислиш за целта по-често, за да започне да се реализира. Колкото повече мислиш за това, което искаш, толкова повече навлизаш в материята и нещата започват да се случват. Колкото повече мислиш за целта, толкова повече детайли виждаш, толкова повече ти се изяснява картината и започваш да береш плодовете на успеха. Ако мислиш от време на време, само когато се сетиш, между другото, което правиш, нищо не става. Не променеш нищо. Трябва да има постоянство, упоритост и търпение, за да имаш успех. Мисълта е първото, действието е второто нещо, което трябва да следваш. Кога мислите за целта ни напускат? Когато си поел по пътя и реализираш мислите си, те са план, те са структура, която следваш. И не трябва да допускаш да те разсейват, защото човек лесно се разсейва, когато е изморен и когато му е трудно. Не говорим за случаите, когато нещата не се получават. Тогава е критично, но този, който удържи и е твърд в намеренията си, мисли за целта и върви към нея, той минава на следващото ниво. Развива се и минава напред. Когато има условия и всичко е подредено, е лесно да мислиш за целта. Няма кой или какво да те разсейва. Обаче големите цели са дългосрочни и изискват много време, през което могат да се случат много неща, които да те спънат или поне да се опитат. Но това е част от живота и не трябва да я пропускаш или да я подценяваш, защото това ще определи как ще реагираш и как ще се справиш и дали мислите към целта ще започнат да те напускат или пък не. Колко често трябва да мислим за целта? За всяко нещо си има време. Най-важното е да мислиш за момента, в който се намираш сега. Трябва да мислиш точно за това, което правиш сега. Това означава, че когато мислиш за целта, трябва да го правиш с цялото си внимание и възможностите, които имаш. Колкото по-отдаден си на това, което правиш, толкова по-голям успех ще имаш. Защото вниманието към детайла е ключово за успеха. Трябва да мислиш за целта, когато имаш възможност да отделяш цялото си внимание и енергия на това. Може да е 5 минути на ден, 1 час, 2 дена. Но това е времето, в което ти трябва да си концентриран, без отклонение. И това трябва да се случва често. Колкото по-голяма е консистенцията във времето на определен тип мисли, толкова повече задълбаваш в нещата. Трябва да мислим за целите си. Трябва да го правим често в ежедневието си. Но трябва да има и почивка. Почивката е времето, в което се презареждаме. Не трябва да допускаме да въртим една и съща мисъл в съзнанието си, без да има действие. Тоест, трябва да мислим и после да го реализираме. Само да мислим, без да действаме, създава порочен цикъл и няма ефективност. Трябва да има време, в което мислим за целите си, правим анализ, разбор и статистика и създаваме дългосрочни планове. Но трябва да има и време, в което да се радваме, да спим, да общуваме с хората и да живеем в настоящият момент. Защото целта можем да я постигнем, но можем и да не успеем. Какво трябва да мислим всеки ден? Трябва да знаеш, че системните мисли, това, което най-често мислим и в каквито размери мислим, ни води към конкретни резултати. По-често добри резултати, но могат да бъдат и лоши, ако допуснем негативните мисли в съзнанието си, защото каквото мислим и колкото често го мислим, натам вървим.
И най-добре е това да бъде съзнателно, защото понякога не осъзнаваме в каква посока сме тръгнали. За да успеем в това, което искаме да постигнем, трябва да филтрираме мислите си, да мислим по-често за градивните неща, това, което е добре за нас, и да ограничим всичко, което не е по темата или не можем да контролираме. Това се отнася и за продължителността. Най-успешните хора една седмица преди голяма битка в живота не общуват с никой и не мислят за нищо друго. Трябва да мислим за целта по-често, за да има успех. Трябва да филтрираме мислите си и да подредим приоритетите. Трябва да има и почивките. Трябва да има и другите моменти в живота, за да постигнем целта си, да имаме хармония в живота и да бъдем щастливи.